Task. Only you can speak only by email. We can answer here only by email. If you ask, send email. I will give you. Sorry. Yes, my name is Sergei Valchov. Email address is info. servina.net. If you visit servina.net, you will see email address. Това е максималната. Okay. Максималният фор. Thank you. I'm waiting. Thank you. Ако намерим някой толкова добър. Тери 71 000 сериозно. Сега и изключи. Затвори я, задърж и изключи. Череш. Ян, ела насам. Приятел. Без проблем. Е, там имаш едно дръвче. Дай. Има дръвче, но дръвче на инфулът. Може ли? Да. Да. Отпусти. Оп. Задърж. Добре. Задърж. Хайде.